5:30 алармата звъни. Някои хора натискат снуз. Аз натискам старт на деня. Ставам. Тялото ми вече знае. Работи на автопилот. Няма значение дали ми се спи. Бизнесът никога не чака. Преди кафето имам правило, последователност. Моят сутрешен елексир. Моят тих старт. Това е моментът, в който събуждам тялото си внимателно. Давам му енергия, лекота и ритъм. Без шум, без бързане, само и единствено баланс. След това е време на закуската, защото кафето никога не е първо. Едно яйце, фибра, малко грижа за себе си. Навици малки, но постоянни. И чак тогава е време за кафе. Най-любимият аромат на сутринта. В пластмасова чашка и към Пловдив. Слънцето изгрява, а аз вече съм в движение. Докато градът се събужда, моят ден е започнал отдавна. Бързо кафе с момичетата и започва. Разчет на деня. Кой какви казуси има, кой какви поръчки пуска, кой с кой клиент говори. Едната пуска поръчка, другата тества парфюми, третата говори за бизнес. И следва специалният момент. Посрещането на нашата партньорка Лейла от Великобритания. Долетяла специално за срещата ни. Прегръдки, емоции, истинска международна енергия. И оттам към хотел АМ. На 7 март в 11 часа тук ще се случат две събития в един ден. Среща за бизнес и среща за здравословен и балансиран начин на живот. Две теми, една визия. Обсъждаме залата, мултимедията, разположението, защото добрата среща не се случва случайно. Тя се подготвя. След подготовката е време за креативност. Силвето и Стасито снимат. Аз режисирам зад кадър. Смях, дубъл. Още един дубъл. Бизнесът върви, но ние го правим със стил. Изглежда леко, изглежда забавно. Но баба ми казваше едно време: тежка е царската корона и е права. Да си предприемач означава да носиш отговорност за решенията, за хората, за посоката. Но когато короната ти е по мярка, я носиш с усмивка. И след толкова работа е време и за обяд. Единодушно взехме решение. Къде другаде, ако не в Хепи. Посрещат ни още от вратата с усмивка. Настаняват ни на прекрасно място, сякаш са знаели, че ще празнуваме. И да, днес имаме прекрасен повод. Нашата Лейла е рожденичка. Преминава деня ни със смях, подаръци и да, получихме прекрасни шалове. Ние и поднесохме подарък, а тя ни зарадва обратно с подарък. След като направихме поръчката за обяд, решихме да заснемем малко видеа за социалните мрежи. Смях, танци и точно там, между снимките и видеята, които правихме, ни хрумна гениалната идея следващия тимбилдинг да бъде в Египет. Защо не? Но преди пирамидите има план и точно там на масата започнахме работния процес. Говорим за следващите стъпки, за това кои партньори са готови за израстване, кои партньори да подкрепим по-активно, къде можем да подобрим структурата, обсъждаме бизнес плана, разпределяме отговорности, планираме нови срещи, кой води презентацията, кой взема нови запитвания, кой следи резултатите, защото мечтите са хубаво нещо, но те се случват с действия. Тръгваме обратно, бързаме, имам клиентка с Нанси изпускаме влака, отиваме да изпратим Стаси на нейния влак, друг чакаме на 6-ти пирон, влакът тръгва от първи. Ужас, ужас! Смях, леко тичане, още повече смях. Кой какво е чул, кой какво е разбрал. Стаси си изтърва влака, докато чака нейния влак. Ние с Нанси. В крайна сметка се отправихме да хванем автобус за Карлово. Нямахме друг избор.
пълен, стоим прави и в този момент си казвам, нямам търпение да дойде моята Купра Форментор да минавам през Спиди да взема пратките си, моите малки помощници за баланс, тонус и ритъм. И бам, влизам във втората си роля. Клиентката ме чака. Има едно неписано правило. Една жена може да върти няколко неща едновременно. Ето доказателство. Израснали, готови за ново начало. Месец динамика, но след малко работа, тотална трансформация, усмивка, самочувствие и красота. Затварям салона, уморена, щастлива, но деня още не е приключил. Прибирам се от дома, там ме очаква с нетърпение съпруг, дете и двете ни котки. Слагам вечерята, лидер навън, мама и съпруга от дома. Вечерният ритуал преди вечерята, още един малък ритуал. Сутрин ми дава старт, вечер ме връща в баланса. Един ден, много роли, много движения, но всичко започва в 5:30, когато вместо снуз натиснеш старт на деня. Изборът го прави всеки човек. Аз избрах този начин на живот. А ти кой избра?